всички са наясно с проблемите, които стават днес чрез създаването или чрез фиктивното създаване на Съюза сила между останалите градове. Така, първото нещо, което трябва да е ясно, Добрич не членува в сила. По никакъв начин. Не сме обвързани. Аз съм им казал на абсолютно всички съм казал, че сила нямам нищо против тях. Те могат да се организират. Те могат да се организират как си искат, какво си искат, но според мен като цяло организацията на организаторите, които решиха да участват в сила, действат твърде мудно. Давам пример. Значи, освен нас, Варна, Търговище, Стара Загора и Шумен не участват в сила. Това е сигурен факт. Дори ако погледнете страницата на Гориво.net, ще видите всички координатори, които са изтрити за тези градове. Стана разцепление покрай проявата на варненци да се появят в парламента, тъй като, за което им правя Ева, те бяха единствените от всички градове, които пуснаха писмо, бяха поканени, те поканиха човек от София да се яви с тях. Всички сме гледали в интернет тяхния репортаж, как е минало, как се минали. Значи въпросите, които са задали, бяха много правилни. Отговорите, които получиха, неясни, мъгливи, както обикновено. Не знам дали някой очаква нещо повече от това. Варна се разгранчиха, софиянци ги нападнаха заради това нещо и така стана, че при формирането на сила 5 града отсъстваха и те нападнаха тия 5 града, защото не участват. В момента сме демокрация, всеки може да прави каквото си иска. Пак казвам, аз подкрепям и добре, че съм сложил да подкрепя Варна, действията им. В момента им среща ордена с управляващи на Лукойл, само чаква да се настрои датата. Нямам нищо против сила, те си действат както си искат. Все пак, в крайна сметка, всички се борим за една кауза и всеки е свободен да избира как да организира града си и хората в него по своя собствен начин. Така, нещо, което друго може да направи впечатление, че принципно на нашите протести присъстват повече млади хора. Всички го знаем това и в Добрич протеста вече е с ограничен срок на действие. От гледна точка на това, че започва летния сезон и града се изпразва. Значи трябва да сме ясно, че в момента нещата малко или много съм решил да се форсират от към протестни действия. Разбира се, няма да стигам до някакви радикални мерки или нещо подобно, но има и интересни идеи, които бях поканен на среща с представители на КНСБ, които ме поканиха, обясниха как се провеждат протести. За тези, които не знаят какво е КНСБ, КНСБ е синдикат, който принципно организира стачки и протести на работната класа срещу работодатели, право на железничари, учители, медицински лица. Те помагаха за организирането им и те помагаха и с правни съвети. В допълнение създадах една подписка. Значи подписката може да се види, в нея е изрично обявено, че цялата подписка не събира никакви конфиденциални данни, освен трите имена и подписа, и че всеки, който реши да използва подписката за други цели извън протеста, за горевата, цените и качеството, ще бъде съден и ще носи отговорност. Така всеки може да мине да се разпише и на протеста тя ще бъде носена. По този начин за координатор съм писал себе си, за организатор съм обявил абсолютно всички, които присъстват в подписката. Смятам, че така е най-правилно, тъй като участници отново всички, които присъстват в подписката и всеки, който реши да се присъедини към протеста. Така, на 16 ще обсъдим след малко как ще протече самия протест на 16. На 16 или преди 16, може би ден-два, мисля да пуснем от името на Добрич, да пуснем една покана до Министерството на икономиката към министър Трайков и да го поканим тук на една среща. Да вземем да се изясним малко как стоят нещата, защото само да слушаме по телевизията днеска ще бъде едно, утре няма да бъде, днеска ще бъде, утре няма да бъде и малко взех да се объркам, ако трябва да съм честен, защото няма трайно становище по нещата. Виждам, че управляващи имат желание да се променят нещата, но защо не се променят, все още не ми е ясно и надявам се на среща това се изясни и разбира се среща се състои да не ни откажат. Споменах среща с Лукойл, там ще присъстват, аз ще присъствам представители от Варна, надявам се от Шумен и от Търговище, те също подкрепят тази извън организационна среда, която не е сила, искат да се движим изцяло само като граждани, без да намотивира някакво движение или нещо подобно. Така, значи, преди да започнем организацията на протеста, искам да спомена, че се срещнах с една много интересна личност. Човек, който на времето е бил при свалянето на комунизма, при учредяването на самото СДС, той му обяснява на времето как се е организирал протест. Казвайка на площада, тук, който е пред Народния театър, съм стоял 3 дена на гладна стачка, на палатка е стоял човека, което може да покаже до каква степен разграничава нашите протести и въобще се е дистанцирал от абсолютно всичко, което е носило с захарно съдържание. Тоест говоря за коли, за
чай с захар или нещо подобно. И всеки ден е имал медицински екип, който е ходил да го проверява. Значи може да се представите, че ние в момента протестите как протичат при нас, хората колко много са демотивирани. Допълнително обявяването на този съюз сила допълнително ги демотивира, което между другото в интернет пространството в момента се носи една новина, че всъщност Съюзът сила е бил социален експеримент, да се види как хората ще реагират на това и че той не съществува, но аз не мога да коментирам със сигурност това нещо. Не съм вътре в сърдите, не участвам, не ме интересува, организирам града на всяка дата, която е възможна. Значи, други представители решиха да отворят една нова интернет страница. Тя е официално информационна, не е някакъв сайт, който да конкурира първия и така нататък. Новата страница се казва fuckwell.com. Така че всеки може да разгледа, там се обявяват новини. Може да бъде четене, мисля, че може да се обсъжда, в понеделник ще бъде пусната. До снощи беше пусната, сега малко и правят някои реставрации. Относно втория протест. Време е да обсъдим и някои идеи как ще протече следващия протест на 16. Значи, след протеста на 16, няколко дена след това ще се организира, може би, съвсем малък протест за час-два пред областна управа тук. Тъй като общината няма никаква вина за случващите се неща, областна управа в момента това са хората, които до сега трябваше да се излезе да поговорят с нас. Те са хора, които са назначени от правителството във всеки град и във всяка околия и те представляват правителството и до сега трябваше те да изявят желание да видят какви са проблемите и така нататък, но тия хора така и не са показали. Значи ние трябва да излезем през делничен ден, да отделим час-два от времето си, да отидем, да процесираме, да поискаме най-накрая да излезе човека сам да излезе, даже няма защо да го молим, той да излезе и да се поинтересува какво става и защо в крайна сметка да опитаме. Така иначе ние са взети някакви мерки, защо не са обърнали към народа. Все пак той е представител на властта тук, ние до властта още не сме се докоснали, говоря до София, за среща с тях още не сме се докоснали и преспокойно те можеха да свържат с нас по някакъв съвсем елементарен начин, да видят дали по някакъв начин се работи, да ме уведомят, какви решения се търси и така нататък.